Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването на Ринга, тук в студиото на Live Sport. Днес сме само двамата с моят колега Виктор Вутов. Ми започва втората фаза на първенството. Вече се изиграха, нали, първите срещи по новата формула на първа лига. Лудогорец, Левски, ЦСКА. Плодив, Черноморе, Локомотив, Плодив, Черноморе. Това е челната... Отгоре ЦСКА, отгоре ЦСКА, ЦСКА, това е челната тройка. Ясно е какво следва, дори още от днес започват мачовете и в първата, и във втората шестица и осмица. Преди време в нашето предаване, заедно с Никола Янкулов, дългогодишен администратор, който се занимавал в Славия, Локомотив София, Септември, човек, който много е натиснал с цялата футболна схема, каза, че според него това е така един добър формат на първенството. Наистина малко е объркано, той дойде тук да ни обясни какво точно се случва. И обаче да си погледнем... Да, имаше доста интересни неща през седмицата, които се случиха. Можем да направим един обзор. Ясно е, в нашото студио в понеделник така говорихме на дълго и на широко за мача Лудогорец, т.е. ЦСКА Лудогорец. Кой е сгрешил, кой не е сгрешил. Ми да. Излезнаха ли наказания, ако не се лъжи? Ами аз, колкото знам, Веселин Мишев е наказан за неопределен период от време. Те доста съдии бяха наказани за такъв неопределен период от време и след 2-3 кръга си ги върнах. Така че ще видим. Това е ясно. Обаче, на мен друго ми направи впечатление. С какъв аршин мери БФС? Защо? Относно наказанията на ЦСКА и относно наказанията на Левски. Давам ти пример. Това, което си говорих във вторник, ако не са лъжили във вторник студента бях на Стадион Българска армия с хора от ръководството на ЦСКА и имам възможността да разговарям. И какво казаха те? Левски публиката хвърля бомбичка, която пада в агитката. Глоба 1000 лева. ЦСКА хвърля бомбичка, която е на пистата, 2000 лева. Къде е разлика? Ама аз, значи тук, ако отърнем да говорим, че БФС Мекс двоен аршин, ще да дава ни пример, че... Давам ти момент. Публиката на Левски издава расистски... Ами заради това си платихме... 19 500. Два пъти по 19 500. Така, минималната глоба, знаеш ли колко е? 37 500. Еми да, намалиха ги наполовина. Как се казва, оти? Ами, ние точно заради тези работи и глупостите на привържениците, само ще кажа, че имаше едно първенство, в което от 10 домакинства 5 или 6 бяха на празни трибуни. Ако БФС мери с двоен аршин, щяхме си играем с фенове, така че това са абсолютни глупости. Давам ти го пример. Значи минималната, значи в това пише минимална глоба 37 500, Левски 19 500. Максималната. А? Мисля, че максималната е 3. Минимална глоба. Левски 1000 лева бомбичка, ЦСКА 2000 лева. Една и съща бомбичка. Планата е паднала по-наляво или другата по-надясно ли? Да, аз не съм... Така, човек от ръководството на ЦСКА е бил, докато си тръгнат съдиите от съдийската стая, естествено това е негово, той го казва. Нито един съдия не е казал, абе, тия вашите ме оцелиха с сутинка. Аз последно не разбраха, Веселин Мишев ли оцелен с сутинка или Петър Джугански? Асистента от... Защо трябва да го казва на човек? Доколкото знам, тия доклади се пишат на таблет и веднага се пускат. Значи съдиите, аз това, което знам, те някой да им духне в ухото и отиват и веднага пишат, абе, тия вашите фенове. Веднага някой ден... Ай, тази сутинка... Той показва, аз не знам, писал, трябва да попитаме, той показва ли тази сутинка, той мога да кажа, че са оцелили с фуник, с крафичка. Не знам, обаче моето мнение е, че прекалено много се наблегна на представянето на съдиите в този матч.
И се натрапва мнението, че... Имаше защо да гледат на съдиите. Добре, една грешка имаше. Така. И се натрапва мнението, че едва ли не съдиите са повлияли на резултата. Ами не са повлияли на резултата, при положение, че... Ами не съм съгласен с теб. Ами, ЦСКА вкара ли гол? Не. Окей, чакай малко. Чакай малко. Чисто психически. Ти правиш атаки. Бум, първия гол, ти казват... Има засада или няма, спорно. Чисто психически, значи и Веселин Мишев явно... Втория гол ти го дадат от засада. И ти вече си кажеш, окей, сега ние какво е да направим, те ще ни режат. Да. Друго е, чакай, друго е. Друго е да свърши по време. Психически са повлияли на Фернандо Каранга да не могат да вкарат 2 метра на празна врата. Това си прав, това си прав. Но представи си как свършва първото по време 1 на 0. Второто по време ЦСКА започна с натиск. Ами те пак си започнаха с натиск, може си вкарат положението. Добре, но окей, това го говорих този ден, да не го задълбочаваме повече, кой е сгрешил, кой е сгрешил. Но аз ти казвам, не може БВС да налага 40 000 лева глоба. И знаеш ли каква всъщност е цялата под идея на БВС? Защото това е второ наказание на ЦСКА. При трето, знаеш какво става? Изваждане от групата. Но, в Левски също положение. Но какво следва от нов матч? С Черно море, Гонзо идва, знаеш, това е любовта на Гонзо. Идва нов матч с Лудогорец. С Лудогорец на армията. Може би ще има някаква предистория, нали, преди този матч. И какво иска да кажат? Е, по-кротичко на този матч, защото имате наказание. Мисля, също беше... Положението с фемето на Левски, ако не си... Ако не се сещи, тук аз също беше с фемето на Левски, когато имаше няколко поредни кръга, в които беше затворен сектора, пак без фенове, пак после пак затворен. Ама, аз ако не се лъжа, вие тогава, феновете на Левски тогава го правиха... За маймунски звуци ги наказаха. Да, това го правиха, защото не бяха съгласни с... Ми, не само това, не беше това основната причина. Да, но тук... Тук никой няма нищо против ръководството. Гриша Ганчев, фенове няма никакъв проблем. Поне аз не знам да има някакъв проблем. Нали? Тук има проблем, че... Аз ще... Та глоба с 5000 лева за това съобщение на диктора, това си е за матч без публика, ако питаш мене. Защото категорично това... Е извън УЕФА не толерират такива неща, да, както знаеш, дори когато има пряко предаване на матч, примерно ако на ХУФН, телевизията не се излъчва или нещо от сорта, ако се сбият агитките, не се показват тези неща. Но при положение, че знаят каква обстановката преди този матч, каква беше нагнетена обстановката с трите фирми, които бяха кандидати за участване в търга, свързани вече доказано. Вчера доказано, а то не трябваше да се доказва. Но, то беше нали? И сега веднъж ти пашат наказание, внимавайте, защото нали знаете, ще изкараме от групата, имате пак матч с Лудогорец. Няма да ги изкарат от групата. Колкото ще изкарат Левски, толкова ще изкарат и ЦСКА. Те ако искаха да ги изкарат от групата, въобще нямаше да ги вкарват. Да. Обаче, след... Часове след матча, лидерът на гитката на ЦСКА Росен Петров, който даде ексклюзивно интервю за нас миналия петък, е прибран. Арестуван, да. И какво се оказа, че баба Дора била заплашена, но ще намерим едно оня свят или нещо... Тя даде доста интервюта из медиите. Тя самата баба Дора, като видиш каква е. Днеска си подавам оставка, утре си я подавам, не знам кога ще е това, лица... Когато и дойде, така, когато и свърши, но пък и. Ми не сме били стаята, за да знаем точно какво е казал. Да, но това, което казва Росен, пред нашата камера, че стаята е имало двама висши униформени... Полицай. Окей, нека излезе Дора Милева да казва. Той каза пред тези двамата това. Ми да кажат кои са полицаите и да дадат показания. Ама чакай, добре, ти мислиш ли, че ако това го направи той пред тях, тя няма веднага да излезе и да го каже още долу, още долу на... Тя доколко знам, долу нищо... Да, явно после и това, което Росен каза, че тя постоянно е говорила по телефона. Аз и от друг човек разбрах, че тя нон-стоп е говорила по телефона. И се извиня ли? Ами да, не знам, ще видя, добре. Едно, че не тя е шефа, а някой друг ги нарежда.
И излиза Газдов отдолу и казва, търга не се е състоял. Значи, а протокола се пише в, там колко казаха, три без нещо. Ами аз ние тогава си водихме кореспонденция в Фейсбук, аз точно също нещо ти казах, че след като той не е влязал, търга ще бъде отменен. Ама той аз мисля, че точно това имаше предвид, че търга ще бъде отменен, няма да се състои. Ама това го казва категорично, търга не се състоя. Ами според всички разпоредби и това трябва да е така. Защо? Защото това така са правилата. Какви са правилата? Ами след като има нарушение на процедурата... Значи имало две оферти. Едната е била за лев 65 с някакви глупости, която не е явно, реално не е приета. Ама ти трябва да отвориш, виж, попише вътре. Ами аз... Ами според там, в смисъл, не съм точно запознат, но доколкото аз знам, ако един от всичките, които са подали някаква оферта, не е доб... А то беше видно, че не е... Че не, беше видно, че той седеше. Ами да, защото децата бяха пред това, ако... Ама, викната е полиция да въдвори ред. Ако полицията беше тръгна да въдворява ред, с тия деца от 2-4 на какво ще се случи? Само да ти кажа, децата, едните бяха на входа. Аз гледах много време, какво се случваше? Значи, къде бяха другите? По бракуваните автомобили, запорираните автомобили от НАП бяха на капас. То е достатъчно да има деца път на входа. Не на входа, бе, човек. Входа на ресторанта и входа на административната сграда са, имат примерно 7-8 метра разстояние. И автомобилите, запорирани от НАП, са на 15 метра разстояние. Нямаше самия... деца. Ма... Има къде. Тези тия деца какво правиха? Въобще който... работа нямат там тия деца. Не отива да си защитава. Не, не отива. Аз видях много добре съобщението в Фейсбук. Какво пише? Отсъствията не се извиняват задължително 12.30. Задължително отиваш и запазиш емблемата. Еми, естествено. Те какво отиват да носат топките, ако искаш на Герена от една мача? Те нямат работа. За какво са тия деца там? Това е ЦСКА, това е историята, това е школата. Еми, с съобщение задължително отсъствието не се извинява, това не е пожелание да отидеш. Ама вече така се действа. Да. Пуска, така се действа в... Добре, окей. И се видя, че всъщност Росен го пуснаха вчера. Там не знам дали полицаи, не съм се интересувал дали полицаи са били разпитвани, дали е такова, но... Под гаранция, колкото разбирам. Под гаранция, да. Какво се случва тук нататък, не знам. Но вчерашния ден вече ЦСКА си има емблема. Хубава. Да, добре, че видяхте нещо от нас да. Кой го гледа от вас? Кой гледа? Вие къде сега се будате вие в тази група по джапа? Някакви прилики между емблемата на Левски и тази, която вчера пуснаха от ЦСКА София, виждаш? Някакви прилики. От кой? От ЦСКА София. ЦСКА София. Нека. Значи аз не мога да разбера как може. Нали са, Гриша Ганчев иска да купува, да взима тази емблема на фалиралото дружество. Така. И сега изведнъж прави нова емблема и твърди, че това е за 70 годишен клуб, докато неговия клуб няма една година. Ми, защото няма. Ти играеш на стадиона, там са ти всички легенди на клуба. И това като играеш на стадионът, е много отбор играят по разни стадиони, които са техни. А добре бе, окей. Ботев на колко години са? Ботев на... Те са 913-та. И колко години бяха? Ние преди 2-3 години, какво правиха? 100... Имаха век... Там... 100 години Ботев. Ама... Ти, значи, ще купуваш една емблема, в същото време правиш друга. Ама аз вече почвам да си мисля, че ние си живеем в някакви паралелни светове. Единият на свят е на Борисовата градина и всичко останало. Виждаш, че, както колегата Георги Атанасов каза, душманите на ЦСКА се опитват да ти пречат. Еми окей, като се опитват. Та емблема, след като е обявена в търг публичен, всеки мога да кандидатства. Знаеш, аз не виждам какъв е проблема. Ама отива Гриша Ганчев, купува я и нещата приключват. Не, той ти мога отидеш да купиш. Ама нямам желание. Ама що? Защото какво ще правиш? Еми явно ЦСКА 1948. Какво ще правят? Еми ще си играят с нея. Да 50 фена да купа тая. Ма по-добре да им даде 2 милиона на тях да си направят, да си построят стадион, да си направят школа, защото имат 12 деца. И най-интересно треньора, а детето на треньора на ЦСКА там 1948, сина му, онзи ден седи и скандира. Окей, това какво значи? А като се вика си подстрой, но ясно, че викаш скандира. Окей, бе, казваш няма, добре, и отива да тренира в школата на... Продължавам думите на Жоро на авиаторите. Дето не знаят къде тренират. Тема с тия авиатори...
Защо? Ме защото само значи, от, или съдиите, или са авиаторите, за футбол не се говори на българска армия. Ами така правят някои хора. Защото явно ги е страх от това, какво ще се случи. И какво ще се случи? Еми, не искат да има силен ЦСКА. Ето и самия факт вчера. Доказване, че трите фирми кандидати са... А то това беше ясно. Да бе, окей, но вече вчера го изкараха черно на бяло. Еми да, така е, но че в същото време не иска да... В същия момент той казва, не дайте да правите, да плетете интриги. А какви интриги? Кое е интрига, като ти излиза черно на бяло, а че бе ти какво правиш? Къде е интригата? Аз не виждам интрига. Трябва да излезат. Да излезе Домишчев и да каже какви са му намерението. Поне за мен това е най-нормалното нещо на света. Да, кажи да. Този го мраза, ще го направя на пук. Или имам идея, еди какво си. Да, искам. Нали, защото ако реално... А доколкото аз знам, една от офертите е била, нали не знам дали е била точно 7 милиона на тази фирма, ще тя да бъде близка. Тя веднага се отказва. Ами ако втората по такова, втората оферта е на Гриша Ганчев, едва ли се откажеш, макар че се съмнявам. Те излизат и се вижда. Да, да. Кой е първи, кой е втори, кой е трети. Да, и ми отказва се. Първия... Е, втория, ако е Гриша Ганчев. Окей. Рискуваш, даваш, рискуваш. Но аз не знам, аз пак продължавам, че да си мисля, че така трябваше да се случат нещата. Просто така бяха направени да се случат. Но да сега следващия търк, има ли яснота кога ще? Ами, доколкото знам, не е ясно още нищо. Или? Ми аз са това, защото да, Дора Милева ще се оттегля, пък няма да се оттегля. Да. След като излезе от стадиона, там дава интервюта пред, мисля, че пред Дарик беше дава интервю, каза, че същия ден, пак същия ден каза, че следващия търк трябва да се проведе 2-3 дена след като той се е провалил, пак той вече мина цяла седмица. Ме тяви, че тя не е ориентирана, отказва се, не се отказва, ако се събуди на кеф, се отказваш, ако не си на кеф, няма се отказваш или обратно. Но това, което ми прави впечатление, че просто доказва се, че нали, това, което вече нали, хората от 1948 нали, твърдяха, ами ние не, там единия Гьонов ли каза, Добрин Гьонов ли беше? Ми... Единия Газдов. Газдов, Добрин Гьонов и Емо Коцев. Смете и колко са известни, да. И, той излиза и казва, ми питайте ме колко фанелки съм продавал. И колко си продавал, ми не знам, трябва да проверя. И добре, това сериозно ли? Този утре участва за емблемата на един клуб, който е историята на България. Нали, следващите, без да ги обиждам. Този колко продавате ми не знам. Питайте ме, не знам. Е, окей. Колко да е продал? Да продава 11 фанелки. Аз поне не виждам повече да продавам. Ми, аз не гледам мачовете, не знам, смисъл, не се интересувам особено много. Да, сега започнаха да предават там на телевизия, се предават мачовете. Телевизия? Да, се предават мачовете. Ай, да следим нещата, моята. Аз в спортал чат пат... Имаш близки контакти с хората от... Аз имам близки контакти, от, ама... От украшението на това. Амачерски футбол много не гледам. Ими... Така. Добре, оставаме това. За мен Гриша Ганчев трябва да пусне опитване до феновете. Ето ви емблема. Харесва ли я? Съгласни ли сте? Ако феновете, които напълниха онзи ден стадион близо 10 000. А може примерно да изкарат няколко модела и феновете да изберат, както беше с тази на Левски за 100 годишнията. Защото с тия лаври венчета при вас и при нас. Ми не, може. Имаше в Фейсбук доста такива предложения вместо лавровите венци и люлеци. Добре, с кой играте вие? С Локо Пловдив, така доста труден съперник на Левски в последните години. Така, Локомотивци... Мартин Камбуров, мисля, че 4 месеца не е вкарвал гол, а също Левски му е да не кажа най-любимия противник. Има го на терена, вкарва го. Така, Николай Митов има проблеми с защитата. Да, днес имаше пресконференция.
Да, Веско Минев тренира на облекчен режим. Давид Ябонски е наказан. Сашо Александров, централен защитник, също е тренира на облекчен режим, така че най-вероятно Димитър Пирго ще... Не най-вероятно, Димитър Пирго със сигурност ще започне като титуляр, заедно с Лукин. На вратата предполагам, че ще бъде Николай Кръстев, който се представя блестящо, откакто започнаха да го наварят като титуляр. Не вярвам да се правят промени. Възможно е в, като десен бек да играе Сашо Александров, а Прохаска да влезе в центъра, защото Денойер и Костадин също тренират на облегчен режим. Просто няма кой да играе. Има вероятност, поне според мен най-вероятно и Станислав Иванов ще започне като титуляр на върха на нападението за сметка на крайно на убедителния Балатун да Деничи. ЦСКА среща Гонзо. Черноморе. Гонзо с своят тим Черноморе. Определено утре на Българска армия ще е интересно. Да, Георги Иванов като гостува там винаги е интересно. Ще видим дали ще има провокация от страна на публиката. Съмнявам се. Най-много да фърят някоя бутилка, както обикновено. Да, някаква бутилка. Не мога да е жаден го, не вика да има бутилка. А той мисля, че последния път го изгониха. Или вкарах гол ЦСКА в поражението, Гонзо си тръгна и някакъв му фърли бутилката, той взе и си отпи. Той му е дал сигнал, пък ми е бутилката до намъгната. Ама не, това е етап. Другата среща е Водогорец с Дунав. С Дунав. Там. Питат Дунав или как да кажем, с Верея? Ами, вчера Верея си ги надиграх за купата. Както и Литъкс, ози ден. Ми Литъкс хвърлиха бомбата, аз съм доста приятно изненадан от отбора на Живко Желев. Макар че Черноморе чаквах без проблеми да ги победат. Но като че ли ги бяха подценили? Литъкс са тръгнали по пътя на ЦСКА. Сега вече е Сладогорец. За тези полуфинала с Сладогорец. Така ли да. Се в колко срещи? В две. Мисля, че бяха в две срещи. То тук и да е една, са... Не, никакви шансове нямат. Ебе, мога. Дори да ги подценят някакво. Още една бомба да хвърля, да какво? Съмнявам се. Лугорец за мен е... Ако имаш отбор, който може да ги победи дори в финала, това бяха Черноморе и Локомотив Пловдив, защото и срещу двата отбора Лугорец играе трудно. Докато сега Верея, Ботев, Пловдив и Литекс, просто... Не мисля, че Лугорец имат някакъв проблем за да спечелят, да направят добро. И надолу, долната, втората осмица, две групи, там... Там нещата са доста по-интересни, поне и, поред мен. Да, това, което и с Никола Янкулов си говорихме, че там могат да се завъртат нещата, че оп, някой, който е на седмо, осмо, девето, дори десето място, може да се пребори да играе за УЕФА. Ами да, доколкото погледнах аз класирането, Локо Горна Оряховица и Монтана са двата последни отбора в двете групи и да. Доста така изостават. Ми да, но нали това говорихме, че Монтана... Не, Монтана никакви шанси, дори да бият всички мачове, което няма как да стане. Но пак ще играят бараж. Ще играят бараж за оставане. Пак ще играят бараж за оставане. И могат да победят и да останат. Ами Локомотив Горна Оряховица, ако приемем, че те останат последни и не успеят да задминат. Ги забравих с кой са. С Нефтохимик, Пирин. Да. А добре, Локомотив Горна Оряховица, ако играе, примерно, бараж с от Б група, примерно, Септември, Етър. Ми, не знам, аз с тия чужденци още не мога да им преценя качествата. Има някои, които някои матч правят добро впечатление, следващите 2-3 матча са кръгла нула. Но и ще видим. Така че етох интервюта на доста играчи от Локомотив Горна Оряховица. Си сказ доста ласкал за Александър Димитров. Знаеш моето мнение за качеството му. Сега точно преди да влезе в студиото от феновете на Бероя са пуснали декларация. Ще готвят специална хореография за Александър Димитров. Всички, да, той беше треньор на... Да, си абсолютно всички. Пакетчета сенки, нали след като го изгониха Александър Димитров в едно интервю заяви, че е махнат от Бероя заради група Сенкаджи. Аха!
Това е част от футболния фолклор на България. Локомотив Горна Раковица изиграха силен, доста силен мач срещу Верея. Дали ще задържат това ниво, ще видим. Така че тази победа над Верея малко така да не заблуждава за балянковците. Викторе, обсъдихме какво случи тази седмица. Предстои интересен уикенд. По-добро интересно лидерството е консул на Българска армия. А и Камбуров на Герена също. Камбуров на Герена, дали той ще играе ли? Мисля, че надали ще пропусне матч срещу Левски. Да, има си вкарал голове, абонирам си. И хубаво, благодаря ти за това твое участие. Както се казва, живи и здрави. Другата седмица. Другата седмица. Страстната седмица. Те, да, има ли, мисля, че не са пуснали още програмата за следващата седмица. Толкова много неща има, че явно... Милевски и Лудогорец най-вероятно ще играят в петък, колкото разбрах. А ЦСКА са с... На респит и петък ще играят. Да. Ще е интересно. Добре, благодаря ти и аз ти пожелавам приятна работа. Си. Тук нататък. Уважаеми зрители, чухте с колегата Виктор Вутов. Така, обсъдихме какво може да се случи с емблемата на ЦСКА, Гриша Ганчев да предложи на феновете, нали, така, да пусне една като анкета, одобряват ли, надобряват това, което вчера бе показано като емблема Златна със слава на менеджерка, още дете, запали моето сърце. Това да бъде новата емблема на ЦСКА, която е направена по случай 70 години от основаването на клуба. Това е само идея към него. Още веднъж отправяме нашите покани към хора от Лудогорец, от ЦСКА 1948, които имат желание да защитят това, което ние, нали, коментираме. Са добре дошли. Аз ви пожелавам приятна събота и неделя и естествено останете с сайта LiveSport.